И така, правим сега една много готина база. Правиш клип? Да. Правя една много яка база и ти сигурно не знаеш дет не мога да минеш. Сега мога, вече мога. Вече, от кой се научи, я кажи. Това ми е за после. Сега... Така. Тук не трябва да има много разстояние, така например да се играе. По-тъничко, ако можете. И аз не мога много и затова го правя. Опа, така. Така. Сега взимам един покрив, за да измеря нещо. Кой ме блоква иска да яде кик. Така е, съм админ. Така, продължаваме тук с някакви неща. Тук също не трябва да има разстояние. Така трябва да е. Хубаво, да няма разстояние. Така. После седим малко покривчета. Тук ще сложим. Така. Тук ще заградим по-хубавичко, че нашия човек не мога да загражда, какво да ви кажа. Не мога, ама такова е, за това иначе мога да го краждам. Не мога да краждам, иначе мога. Ларбот, аз пази, че ти като гледам, ще филнеш всичко и ще трябва да те убия после. Бавно. Беги, че без това не знаеш как се прави база, така че... О, тук малко филната е... Хоп, само да видим да не е фил, па. Тук ще да бъде фил, добре, че бях аз. Леле, отгоре какви дупки има. Лара, какво си загражда, бе, човек? Леле. Бързо, бе. Ти ко правиш, бе, човек? Ти не мога граждаш, ма. Госпожице. Моника това заплещва, аз това. Кай, че си бот. Сега ще ви покажа как се минава тази база. Я знам. Тя би много лесна тази база, само дето работ не мога да мина. Може ли? Вече може. Не забравих да питам, може ли? Може, бе, ти си мой човек. Гледай, не моя мина, човек. Аз имам, вече съм 19 левел. Той е го ревиве, нави хол. Ревиве... чекай, че обърка. Готово. Левай, над. Дай питал, бе, брат. Не ми бъгвай бомбите, мамата ще бъде. Така. Бомбата заради него. Чай, стоим и аз някакви бомби тук. Така. Тук го напълнихме с бомби. Това някакъв тук е, това за мен. На 274 го ставих. Идва още някакъв. Аз имам много левел, вече съм 19. Аз съм 13. Майко, втори левел. Айде си пич, това е Немезис. Дето е с 5000 кръв. Малко по-сложно. Така. Не пипай бомбите, бе, човек. Видите кое. Видите кое, че трябва после да убия. За какво ти е... да, ти верам, виж какво умрел оръжие за... Човек. Ревиве ме. Идва. Ревиве ме, ако ме уби. Да, бе. Ето, влезна.